Тази вечер се налага да нощувам навън. Май ще нощувам тук някъде. Нямам много време. Това са основите на моята палатка. Хубава изолация стана. Вижте колко е мокро долу. 3 дена вали. Само вижте откъде ми се вижда палатката. Ето как изглежда. Ето ми е леглото. Раницата. Чайчето завря. Поспах малко. Събуди ме лек дъждец. Палатката издържа. От време на време полъхва. Разликата между вънка и вътре е доста голяма. Птичките се разпяха, утрото настъпва, чакалите спряха. Багажа е събран. Вече мога да спра в инерчето.